Ами аз наблюдавам като цяло всички по-елитни футболисти, които играят в най-голямото ниво на футбола и наистина, както ти каза, това е много, много важен етап от играта на всеки един халф, да бъде ориентиран и самото сканиране и оглеждането преди да получиш топката и някой път дори преди ситуацията, в която можеш да играеш с топката е много важно. И аз се стремя да израствам с това всеки един ден, защото наистина е много важна част от играта и може да ти помогне да правиш много по-добри неща, ако можеш да го усвоиш. Но както ти каза, това не е лесно и затова най-добрите халфа в света са развили това качество почти до перфектно ниво.